Добро утро, добри хора. Това е лекцията за инфраструктурата, как прави инфраструктурата на OpenFest, която трябваше да е последна в деня, но поред проблеми в програмата трябваше да изместим в ранната сутрин. Така че, ако има грешки, виновен съм аз, защото участвах в правенето на програмата и не е хората, с които правихме лекцията до преди 10 минути. Да се надявам да няма много грешки вътре. Имам, които ги знам, ще ги посочвам. Това тук е една част от екипа. Мариан, който се занимава с ток. Иво, който се занимава с... Иво, Любо се занимават с видео и с неща и мрежа. Петко се занимава с wireless мрежа. Воза се занимава с мониторинга. И аз се занимавам с почти всичко. Така. За какво ще ви говорим днеска? Значи, цялостната мрежа, wireless покритието на OpenFest, как следяхме цялата тази инфраструктура, тока, който трябваше да си опрем, може би сте видели ни дебели кабели напред-назад, и видео записа, стриминга и така нататък, който го вършат една купчина хора, които може да видите и там из публиката. И не из публиката, но отзад. Така, това е една изометрична схема на мястото, което се мрежа зала България, т.е. това са двата етажа един върху друг. Това е зала България, т.е. голямата зала. Ние сме в тази зала. Тук са въркшопите и тук горе е третата ни зала. И тук има фоайета и разни други весели работи. И, например, ето, това не знам как колко хубаво се вижда, но някъде ето тук ни се намира сървърното, което ще ви покажа след малко. Така, тази мрежата. Това е схемата. Нищо не може да се види от схемата, защото тя е смятана с разпечатване на А2 лист и да се хвърля напред-назад, за да може да се ориентираме по нея. В общи на нея може да видите как имаме сървърно помещение, различни зали, в които имаме core-свичове, през които сме направили няколко кръга. Смисъл, например, ето това тук е един кръг. Така. Целта ни беше да си направим една пълна гигабитова мрежа, да имаме върху нея IPv4 и IPv6 свързаност, да издържа на прекъсване, понеже ние нямаме контрол. Тук няма инфраструктура, така да го кажем, мрежова. Има горе-долу ток и това е. Много горе-долу. Съответно, очакването беше, че, както беше миналата година, че ще имаме прекъсвания в мрежата. Още никой не се е спънал в кабел, което не мога да си го обясня. Затова цялата мрежа е направена по такъв странен начин с много кабели, за да може да издържи на всякакви прекъсвания, всякакви проблеми. Също така трябва да може да издържи, това е напълно гигабитова, трябва да издържи потребителския и служебния трафик. Ние имаме доста видеотрафик, защото всичките зали бълват към едно място, то реенкодва, рестримва и така нататък. Те си прехвърлят някакви неща напред-назад, те налага се да имаме прилично количество бендуит вътре за нас самите. И за техника имаме и такива свичове, значи 7 TP-Link-а. Те са наистина буквално железни свичове. Научих за тях от едни LANG, които ги слагаха по много странни места и те продължаваха да работят. Те имаме някакво такова количество свичове. Има две CISCA, които са едното е core switch, едното е там под един роял. Стои скрито. Те ни образуват основната част от мрежата. Т.е. това са свичовете, към които всичко друго се свързва и които правят кръгчетата. Имаме workshop свичове, които имаме горе в студио музика, където случват workshop-и и в мраморното фойе, където хора могат да се свързат към тях. Те са, каквото намерихме. Гледахме да е гигабитово, няма значение дали е manageable, даже двете CISCA не са гигабитови дори, имат само гигабитов uplink. И те са просто, могат хора да се свързват в тях. Имаме за рутър един DL380G5, че го видите след малко. Едно старо сървърче, което успя да избута всичко без никакви особени проблеми и да работи. Аз ще ви покажа в каква ситуация. Имаме много кабели. В смисъл, оказа се, че мрежова техника се събира в два такива пластмасови такива кашона, а кабелите се събират в още два. Нещо е такова. И по инжектори, които използваше Петко за Wi-Fi за няколко места, които беше трудно да се закара ток директно. Снабдяхме с добри хора в общи линии от техника. В смисъл, Netisat ни обслужваха с свичове, DevHex, SecureAx и NetLab. И също така eBay е много хубаво място. Там някакви хора продават свичове, за които не знаят колко пари струват, което за нас е много хубаво. Съответно, известно време пристигаха така с кофе. Но винаги
техниката не стига, така че приеме дарения. Гигабитова техника, няма да кажем, 10 гигабитова също. Един от core switch има 10 гигабитови портове. Обмисляхме да ги навържем и да ги използваме за нещо, обаче имаме само това, което е 10 гигабитово. А пък рутера ни по никакъв начин няма да издържи 10 гигабита трафик. Но сега, ако ви се намира и ако не го ползвате, няма да ви го откажем. 100 гигабитово по същия начин няма да откажем. Нов стандарт не са измислили, така че до тук. Така. За топологията, както казах, имаме мрежа с много кръгове. Имаме Multiple Spanning Tree върху нея, за да може да издържа и за да може да разделим виланите на два типа, които да балансираме по някакъв начин, да балансираме по някакъв начин трафика по мрежата и по всичките тия трасета, които сме опънали. И единственото място, което не е подсигурено двойно, е NOC. Това ще го видите след малко, но там стои мрежовия екип. Той, ако няма нет, те ще разберат и ще го оправят. И те не са хора, смисъл. За какво е нет? Да. Аз смисъл се върна за малко на схемата. Ето това. Както виждате и тук отдолу, то нарочно даже отдолу на схемата е нока. Има си един случай, в който хора, те могат да се връзват и да тестват някакви работи. Така. Това ни е това и това са схеми на двата етажа на окабеляването, които са просто примери. Т.е. всички зелени линии, които виждате, са кабели. Т.е. мрежови кабели. Т.е. имате от тук, които тръгват вървят насам, от тук тръгва втори кръг, тук имаме един свич, тук имаме свич на рецепция, тук имаме свич, е там отзад. Е там по лампите се вижда един кабел как върви. И минава през вратата. Имаме кабели, които отиват нагоре. На втория етаж имаме кабели, които вървят от различни страни. Като тук не се вижда част от кабелите, които сме опънали за интеркома на видеохората, за който те ще ви разкажат. Тези схеми бяха рисувани дълго време и намествани дълго време с идеите от миналата година и какви проблеми имахме тогава с опъването на кабели. Така, за Uplink имаме 300 мегабита тази година през NetX. Едно оптично трасе, което опънаха заради нас. Което миналата година излезеше в сървърното ни, сега излезе на втория етаж и затова сега сме върнали един кабел по едни тръби, в който върви по фасадата на сградата. Много секюрното. Да, моля не го режете, тук не свършим. После ние ще си го издърпаме. Това е сървърното преди. Първа снимка. Тази тръба, която виждате отдолу, е на парното. Тоест, повечето сървърни, хората слагат охлаждане в тях. Ние сме, може би, единствените хора, които сървърното си имат отопление. Ето, от друга гледна точка, това е под едни стълби, просто малко място. Така ни изглежда в общия ни сървърното. Сега в момента е още един сървър. Може да видите, ето ни го рутера, ето ни го core switch-а, това е енкодера и тук има един 2 кВ ампера UPS. Да имаме UPS, мисъл по навик, като имаме сървър и гледаме да имаме UPS. И тук може да се види куфъра с дебъг инструментите, който са наложи да стои там известно време. Това, аз съм писал терариум, това е една съблекалня в мазето, която има прилично плашещ вид. Ако някой сложи ако някой качи вериги от тавана, това ще стане идеално за филм на ужасите. Но това е нока, смисъл там в момента седи мрежовия екип и гледа какво се случва. Следи на различните монитори, лаптопи и така нататък. Там зареждаме радиостанции, всякакви такива полезни неща. И имаме един вентилатор, защото там няма охлаждане. Тоест, този климатик, който виждате отгоре, просто през зимата е духа топло. На нас повече топло ни трябва, ние си имаме техника за тази работа. Ето от друга гледна точка. Но наистина има доста плашещ вид. Аз получих въпроса от хората от самата филхармония. Сигурни сте, че искате да стоите там? След което аз снимах, пратих снимки до листа, питах хора, това е, как ви излежете, казаха, много добре. Ние сме свикнали с мазета, сървърни, всякакви такива неща. Това дори е по-бяло от нормалните неща, в които сме били. А сега, това не е от нашата мрежа. В смисъл, тук няма такъв коаксиален етернет, няма модеми. Просто свързахме ето това нещо, което стои там в момента на едно бюро в воркшопите. Т.е. успяхме да навържим една техника, която аз продължавам да се бъзикам с той, който го прави, че той се връща в моето детство. Така. И тук малко по-скучни неща. Ротираме мрежата с един прост Linux, с Debian, с IP Tables и NAT. Продължаваме да натваме. Имаше разговор тази година да вземем един локейшн от Tribe, който е временен да раздаме съвсем нормални IP адреси на всички. До мързена се занимаваме, сме съвсем честни.
защото това са около една-две седмици, 3-4 говорене с едни хора, планиране на рутинг, анонсменти и така нататък. Решихме, че за тази година искаме да го направим, но до година, като гледам, имаше желаещи, може най-накрая да го направим. Мрежата беше разделена на ето тези пет мрежи. Имаме си менеджмент мрежа, която е само за устройства. Имаме wired мрежа, която са всичките тия портове, които излизат по случовете за потребителите. Имаме wireless мрежа, която ще ви разкажа за нея. Видеоекипа си има отделна мрежа да си мажи в нея колкото си иска. И имаме една мрежа, в която стоят телевизорите за overflow, защото решихме, че първо не искаме телевизори да имат достъп до видеомрежата, второ решихме, че не искаме потребители да имат достъп до телевизорите, защото някой може да успее да влезе до там и да реши да пусне нещо друго на тях, защото не им вярваме чак толкова и затова имаме още една мрежа в това отношение. Имаме в потребителските мрежи, значи първо имаме IPv6, напълно работещ навсякъде, с който имахме проблеми, но го пуснахме. Имаме странни ARP филтрирания и филтриране на broadcast трафик, които Петко ще разкаже. Порт 25 е филтриран за изходящ трафик. Просто не си заслужава да спамим от тук и да създаваме проблеми на хората, пък все някой ще донесе лаптоп, който е заразен с нещо. Факти от живота. И нещо, което не сме направили тази година, бяхме направили миналата, но сега имаме достатъчно бендоид за това. По принцип имахме Split DNS, който когато човек се опитва да отвори стриминга от сайта, който е, го редиректваше към локалния сървър и от него се гледаше, вместо да ходи по интернет до нашите рестримери и се връща до тук. Тази година има бендоид колкото искаме и не пука. И един много прост зонален фаервол, който казва, че никой не мога, от сървър не може да се говори с непотребителските вилани. Така че дори да имате голямо желание да видите какво прави видеоекипа, не може. Така, имам малко статистики, които са до някъде малко тъжни. Те са само за вчера. Тоест имаме на Uplink 155 гигабайта в едната посока, 104 в другата. В жичния вилан имаме 47 мегабайта в едната посока и 100 в другата. Мегабайт, да повторя, ако някой не чул. От друга страна имаме 9 гигабайта в wireless-а и 122 в другата посока и видео вилан е избутал някакви 140 гигабайта напред-назад. И уникалните MAC адреси за събота имаме в wireless вилан 485, в wired вилан има 8. Това значи, че някой е закачил 8 устройства и може би аз съм закачил 2 или 3 от тях. Другата част от тия устройства са може би това, което ви показах преди малко, странният древен сетъп. Така че изводът е или че просто няма смисъл да правим тия портове, да ги разполагаме напред-назад, или че хората не си носят пач кабели и ние трябва да им осигурим. Не е ясно кое от двете още. Имаме разпръснати около километър кабел, това няма много голяма промяна от миналата година, но за разлика от миналата година, когато имахме 1,5 метра оптика, сега нямаме. Тоест, оправихме се случвите и не се налагаше ползваме странни конвертори за едното АП. И тук Петко ще ви говори за wireless. Чувам ли се така? Чувам се. За какво тя? Здравейте, аз съм Петко, който не ме познава. Принципно съм Ruby програмист, но в свободното си време правя wireless на OpenFest. Тази година надградихме сетъпа миналата година, който така и нямах време да опиша в няколко блокпоста. И сега набързо ще обясня за какво става дума и какво сме правили по-различно. Задачата ни тази година, като миналата, беше да се покрие цялата тази странна сграда, с която не е предвидена за подобни събития, с Wi-Fi. Съответно, като цяло забавна задача. И освен това, не само, че да се покрие с Wi-Fi, но и да работи, този Wi-Fi да продължи да работи, когато всички IT-та с лаптопи и телефони дойдат тук и се вържат към него. Така че трябваше да си пооптимизираме малко нещата, не можеше да стане директно с ток неща. Така, ето ни го и хардуера тази година. Миналата година бяхме предимно с TP-Link Archer и TP-Link WDR 4300 устройства. Тази година сме изцяло на AC. 802.11ac с 80 МГц канали навсякъде, така че теоретично може да ни се напълни Uplink-а от един Wi-Fi access point от един клиент, но добре, че съм аз да си го направя, защото вчера никой не иска да го направи освен мен. Да, по-подробно. Имаме 4 Linksys WRT-1900ACS, които тази година използваме за първи път. Аз имах малко съмнение дали няма да имаме проблеми с тях, просто защото
Драйвера им е новичък и като всеки нов драйвер има проблеми. Имахме тази година и два нови D-Link DAP2695, които са с същия систем на чип като TP-Link Archer C5 и C7, но са просто в метални кутии, подходящи за монтиране по стени, по тавани и така нататък, и с PoE най-важно. И имахме и 7, отново 7 TP-Link Archer C5 и C7, като имахме и 3 резервни само N. Общо в продъкшън в момента имаме 13 access point-а из цялата сграда, всяко от което с по 2 радиа на 5 и на 2 ГГц или общо 26 BSS. Така ни изгледаше сетъпа в InitLab. Тук още не са дошли всички устройства, но сме навързали част от тях за програмиране. Линксите са там. Всичките устройства са заети от членове на видеоекипа и от няколко така добри хора и организации. Така че изцяло краудсорс и Wi-Fi сетъпа тази година. Софтуерът, който работи на тях, е изцяло отворен. Лид на новите устройства Linksys и D-Link. Като премерен риск, защото Lid все още нямат стабилен релиз. Решихме просто така да ограничим риска до някаква степен. И OpenWRT на по-старите устройства, като тестван сетъп миналата година, е работещ. Проблемът с OpenWRT беше, че девелопмента по OpenWRT е спрял от март месец насам, например, откакто се сплитнаха с Lead. Та се наложи да бекпортнем някои неща, най-малкото за да може да се компилира имидж с GCC6, например. И така нататък. Форкът ни е на този адрес. Можете да погледнете какви са промените, ако ви е интересно. И допълнително, освен очевидните фиксове по билд системата, имаме бекпорт на няколко security фикса за кернела и бекпорт на последната версия на хост APD, защото има няколко stability фикса в нея. Ето добрите хора и организации, които така предоставиха хардуер, за да има Wi-Fi тази година. Ето и как са разположени access point-овете из цялата сграда. Отново изометричната схема. В зала България са разположени отгоре на перваза на балкона. Тук са двата Linksys отпред. Двата DAP2695 са в средата. Навсякъде другаде почти има TP-Link и Archer. Така. Ето как се инсталира единият в средата на зала България. И оттам нататък ще навлеза в малко повече детайли за оптимизациите, които сме правили по Wi-Fi мрежата, така че да можем да употребим както трябва малкия радиоспектър, с който разполагаме. Първото нещо, с което ще изговоря, е преди 3 години, например, за първи път правихме сетъп с OpenWRT и нещо, което ми се наби на очи, беше как примерно в обедната почивка из цялата Wi-Fi мрежа се бълваше ARP на Broadcast, съответно радиоефира ни беше напълнен до край. След малко дебъгинг, че всъщност NAT-а на рутера запазва стейтовете доста дълго време и за сметка на това Neighbor таблицата, ARP таблицата, тайм-аутва по-бързо от това. В резултат самия ни рутер ни флудеше Wi-Fi мрежата и ни пълняше ефира. Затова тази година, още от миналата година всъщност, решихме да изфилтрираме всякакъв broadcast като начало от мрежата, защото идентифицирахме това, че може буквално с малко broadcast трафик да ни се свали цялата Wi-Fi мрежа. В момента на всяко от АП-тата работи EB-Tables с следните три правила. Първото правило изключва broadcast-а, изключва всъщност целият трафик между Wi-Fi интерфейси. Тоест, ако някой клиент е вързан на един Wi-Fi интерфейс и се опита да прати към друг клиент на друг Wi-Fi интерфейс, този трафик се реже. Малко повече детайли по това по-късно. Второто правило изключва всеки трафик, който е
originate от MAC адреса на рутера, но идва от Wi-Fi интерфейс. Просто за да не се представя някой като рутера и така да успява да флуди или да ARP поизъмва. И третото правило... Секунда. Писал съм ги отдавна. Да, и третото правило филтрира всеки broadcast, който идва от Ethernet интерфейс и излиза по WLAN интерфейс и не от рутера. С тези три правила просто изчистваме всичкия трафик между клиенти, който не минава през самия рутер. И понеже това е доста гадна оптимизация от гледна точка на стандарти, ни се наложи, т.е. Васил така настоя да направим прокси ARP през рутера, така че все пак от клиент до клиент да има някакъв достъп, но докато в същото време елиминираме broadcast. Та в момента на рутера ние имаме прокси ARP и прокси ND активирани, така че трябва клиентите да могат да си говорят един с друг, въпреки че ще минават през рутера. Така и сме намалили продължителността на стейтовете, така че да не, самия рутер да не broadcastва прекалено дълго време ARP. Това е първата ни оптимизация. Втората е, ограничихме пак basic рейтовете на Wi-Fi access point-овете, така че устройства не могат да се връзват на под 54 мегабита в секунда. Това е свързано с начина по който се шеджелват пакетите в Wi-Fi мрежата, защото в момента, поне текущата имплементация в кернела на Linux е така наречения packet fairness. А пък бавните устройства, същото време, за което пращат един пакет, бързите могат да пратят 10 или нещо такова. Затова решихме просто отново да отрежем всички бавни устройства, които са 802.11b. Това не знам изобщо някой дали ползва такива устройства, но все пак. Допълнителният бенефит от това е, че се ограничава рейнджа на access point-овете, което пък поощрява роуминга между различните АП-та, което от своя страна пък поощрява load balancing-а между тях. Другите добри новини от това са, че имахме само 6, максимум 6 802.11g устройства, 54 мегабитова устройства да се свържат, така че до година живот и здраве ще ги отрежа и тях. Така. Но от друга страна до година може и да не ни се наложи, защото има патчсет за кернела, който имплементира airtime fairness, който airtime fair scheduling, който ако си вързан на бавна скорост, просто теглиш много по-бавно и се разпределя радиоефира, времето в радиоефира между отделните клиенти, а не се шеджува по брой пакети. Така че може изобщо тези неща до година живот и здраве да ги няма. Така. Другата оптимизация, която направихме, пак като миналата година, дигнахме бикън интервал. Защото просто се оказва, че голяма част от радиоефира се заема от това, че 15 access point-а на всеки 100 кг/нс бродкастват огромните си бикън фреймове. Затова и тази година го вдигнахме 2,5 пъти, което смъкна заетостта на каналите до под 12% тази година, когато са айдъл, сравнено с над 40% преди това. И пак същата оптимизация, това допълнително и с ограничаването на basic рейтовете, смъкнахме трансмит мощността на всички устройства, което пък, забележително е просто колко малко мощност е нужно за 2,4 ГГц, за да работи. И така, демото ще го изпуснем, понеже нямаме време. Малко хубави картинки. Тук е тъжната картинка, колко малко трафик имахме по Wi-Fi тази година, въпреки че се бяхме подготвили за много повече. Това е средно под 5 мегабита. Тук е пикът, който се вижда, съм аз, който си мерих скоростта на Wi-Fi. Брой станции. За съжаление не можахме да вземем статистики от Linksys-ите, защото има бъг с мониторинга там. Не се дисасоциейтват станциите достатъчно бързо. Това са от всички останали АП-та. Тук пикът е над 100. Принципно, мисля, че двойно повече, ако се вземе предвид останалите АП-та, но просто реших да не слагам некоректни данни. И това е в общи линии. Това е какво нямахме време да направим година.
Ще се радваме някой да дойде да помага с wireless до година, за да можем всичките тези, мисля, че са около 11-12 идеи за Wi-Fi, да можем да ги реализираме до година. И минаваме нататък към мониторинга. Здрасти. Мониторинг. Всяко голямо събитие и даже бих казал и всяко малко събитие има нужда от някакъв мониторинг. Добре е да не е някакъв, добре е да е хубав, голям, красив, прекрасен, управляващ се и всичко останало, но това не се случва никога. Това ни е началната картинка на мониторинга. Нищо не е стандартно. Това е Nagios. Виждате го празен, самотен, зелен. Това е малко по-пълен Nagios, но много по-червен. Червен поради простата причина, че няма нищо включено. Нормално. Както се вижда, до известна степен е репликирана топологията на мрежата в самия Nagios, за да ни е по-лесно да се ориентираме. Картинки за iPad-та, за свичовете, имаме някакви зависимости. Почти всичко е описано тук. И накрая това ни е почти финалната картинка. Както виждате, всичко е зеленичко, всичко свети, всичко се наблюдава. Цялото това нещо отнеме малко количество работа и бих казал, че едно от най-неприятните неща, които могат да му се случат на човек, е да се опитва да направи картинки за Nagios. Не е трудно, е много бавно. Това го виждам за първи път. Аз съм виновен, сложих му един слайд между неговите, защото това е мониторинг. Това е как си следим на видеоекипа, т.е. как следим всички стримове. Това показва едни картинки, на които има отгоре бар с видеото, с силата на звука, за да може да не пуснем 6 звука и се чудим в кой трябва да слушаме. Което е много прост скрипт, който ще качим заедно всички останали неща после. Добре. Мониторинг, виждат се отделните стримове. Трябва да е ясно. Някакви прости статистики. Имаме в мрежата, която следим 40 активни хоста и няколко, които специално напомолиха да не следим, защото умират, ако ги следим. Имаме над 300 проверки, които вървят с различен интервал. Някои веднъж на час, веднъж на 2 часа, веднъж на минута, на 5, най-различни. В НОКа редовно има между 2 и 6-7 човека и в момента май около кило вафли са унищожени. Специално за наблюдението, специално за НОКа и за мониторинга използваме 10 устройства. Като под устройства разбирате телефони, лаптопи и други разни неща. Цялото време за стъпване на мониторинга го оценявам грубо на около 30 дена, разпределени в няколко месеца, може би 3-4 месеца като цяло. Какво мониторваме? В общи линии абсолютно всичко. Натоварване на машините, брой процеси, с каква сила излъчват iPad-та, колко клиента са закачени, какъв трафик има, кой порт е включен, кой порт е изключен, кой порт е включен, а трябва да е изключен. Дали мрежовите интерфейси са вдигнати, имаме ли трафици. В общи линии, каквото се сетите, наглеждаме го. Включително наглеждаме и интеркома на видеоекипа, дали работи като хората. Тоест, дали работи. Сега, дали е като хората, аз не мога да кажа. Пък, който го е слушал, той да каже. Конкретно, това са ни основните неща, които наблюдаваме. Даже си наблюдавам и статистиките. Не знам защо го правя. Май не ги ползваме тая година, освен за тая лекция. Както миналата година, данните, които сме събрали, ще ги пуснем. Прав ли съм? Така. Малко в края на събитието всички данни ще бъдат налични. Да може хората, ако искат да си гледат и да си експериментират някакви грешни статистики, както разбрахме. Трафик, който съм видял, е бил 300 мегабита. Здрасти, Петко.
активни клиента към 300, уникални някакво число, което не знам дали изобщо е вярно. Последното обаче от сутринта е вярно. Максималният брой, който... Сутринта, някъде може би преди около 23 минути, видях 13 000 активни сесии и малко повече. Това е връзки всякакви. Трафика гледали ли сме го тази година? Какъв е? Не, като съдържание. Добре. Ако някой го интересува какъв трафик точно е минавал, съжаляваме, не мога да ви кажем. И Токаджи. Пуснам презентацията така. За първа година ни се наложи да направим тока, защото това, както знаете, стара сграда и освен това е исторически, какво беше, паметник на културата и поради тая причина не могат да се дупчат дупки и поради неможенето за дупки не може да си направите на ново ела. И тъй като миналата година беше проблем, решихме, че тази година ще направим чисто нов ел. Съответно, купихме абсолютно всичко нужно за това ел, ето къде е така. И това, което направихме е да се вържим директно към 32 ампера таблото на 32 ампера таблото на филхармонията и след това да го разцепим на 3 по 16 ампера, които да разхвърляме из цялата сграда. Всичко е industrial grade, задължително, много добре направено. Това нещо беше основният ни кабел. Трите фази влизат 5 метра кабелче до това голямо наше таблоце. И после имаме 3 по 6 квадрата за 32 ампера магистрала, която направихме 100 метра за зала България, през зала България за фоайето. Кафемашините харчат много ток. След това имаме 160 метра, 4 квадрата, това са ни 16 амперовите кабели, които отидоха догоре, до кафемашините, спонсори, воркшопи, всичко това. И отделно, след като направихме магистралите, се наложи на ни все пак някакви по-малки разклонители, които са 292 метра разклонители. С различни дължини от 1,5 метра до 10 метра. Така изглежда едно табълце. Тук искахме да сложим един електромер да премерим колко ток сме изхарчили, което Васил каза, че не е много добра идея. За негов късмет се оказа, че съм взел грешно табло и е това прозорче тук е по-малко, отколкото ни трябва за да сложим електромера, така че електромера си отиде. И ето и това вързване на всичките 6 кутии отнема горе-долу 3 часа, защото са много дебели кабели, докато се направи цялото нещо. Домъкнахме един UPS за сървърите на Васил, да съм сигурен, че всичко ще бъде наред. И общо имаме 0,5 километър L, който сме си прекарали тук в петък. Миналата година се случи така, че специално зала България кабелите на удължителите бяха толкова нагрети, че беше възможно все пак да направим толкова, да гръмне нещо в зала България. Точно поради тази причина тази година всичко беше проверено. На всяка където имаме удължители, които са навити, бяха развити, така че да нямаме никакви бобини някъде готови да изгърмят. И всичко това беше бая тежко. Не съм го мерил като килограми, обаче беше доста сериозно. Нещото се събира в един багажник на розовата кола в общи линии. Така. Ела е само един багажник. Така. И сега имаме от Иван там, където се обажда, малко за логистиката да чуете. Имаме навъртени 180 км до момента, като се очаква още 50 км тая вечер да навъртим, за да може да изнесем нещата от тук. Това са средно 18 000 крачки на ден. И имаме 850 кг техника, което сме докарали тук и съответно ще си го изкараме.
помагайте, защото 850 кг си бая. Имаме 111 литра гориво, има няма. Всички са участвали, всички са носили, няма значение. Мъж, жена, рецепция, не рецепция, ще носиш. Освен това, имаме прекарана храна за 100 души и специална отцепка тук и един крокодил. Изядена не е ясно. Не сме ги проверявали. Така, това е. Чувам ли си? Да. Здравейте. Ние сме от видео екипа и стеглихме така къста клечка да представяме. Това е Иво, аз съм Любо. Предпочитаме да седим зад камери, но днеска се налага да ви покажем. Добре, по-високо. По принцип не говоря на микрофона, а там го управлявам. Та, кои сме ние? Както се ебаваме, сбирщи на картофи, които пребивават в локалния хакерспейс. Това е два дена преди OpenFest-а. В хакерспейса не малко хора от нас останаха да спим там. И не малко пъти също. И в момента си събираме техниката в тези легени, които може да видите и в повечето зали отзад. Така изглежда цялата ни техника събрана, както можете да видите, никак не е малко. И малко за самата техника. Имаме 6 ето такива камери и една малка камера, която е резерва. Два видеомиксера и няколко контролни лаптопа, плюс ползваме лаунчпад, които по принцип ползват от DJ, ама и ние искаме. И мисля, че общо 4 или 5 аудиомиксера. И два скейлера. Малко за схемата на бързо и как са навързани тези неща. Пределно ми е ясно, че не са много интересни и са супер много. Важната част в цялата схема всъщност е видеомиксера, който приема всички сигнали и след това ние миксираме и изкарваме на стрима, проектора и така нататък. Странното за видеомиксера е, че той приема само един единствен резолюшен, който му е зададен предварително, така че за да не караме всеки един лектор да си задава резолюцията, минава през скейлър, който прави това за нас. След това имаме и няколко допълнителни камери, всичко се връзва в видеомиксера. Видеомиксера се управлява от един лаптоп, обаче се управлява с мишка и с кликане, ние не обичаме. Затова лаунчпада, който видяхте по-рано, сме си го програмирали да го прави за нас. Иво ще ви спомене малко за аудиото. Така, как се чувам? Да. Добре. Та, имахме малко по-слабен сетъп за аудиото тая година, защото имахме доста микрофони и трябваше част от тях да не се чуват в залата, за да не правим микрофония. Та, микрофоните за лекторите, както и за публиката и хералда на залата влизат в големия аудиомиксер. Ето тук и оттам излизаше звука към колоните, след което имахме един малък аудиомиксер. В него влизаха трите микрофона на пианото и както и всички микрофони от лекторите, миксирани заедно, след което тези неща отиват в основната камера, и която вече по SDI, което е цифровия интерфейс за видео, отиват до видеомиксера. Причината да го прекарваме през камерата е, че тя синхронизира звука с картината, иначе е доста по-сложно и неприятно. Така, сега имаме малко статистики. Две зали и половина, както обичаме да казваме. Това са зал България, камерната зала и студио музика. То е половинката, защото там имаше само по две лекции двата дена. И общо 6 камери имахме, една резерва, до която все още не сме прибегнали. И общо записите за... Това за двата дена ли е? Трите? Да, за двата дена излизат около 3 терабайта, като понеже ние сме от хората, на които са им гърмяли дискове, записваме на 3 места, на самите камери на SD карти, на нинджата, което е рекордера, който просто записва видеото на хард диск и правим стрим дъмп на... Поправят ми, че на 4 места. И на енкодера записва. Да, и на енкодера, и на рестримера, който излъчва аудиото, видеото навън. Така, опънахме около 170 метра SDI за видеото, още толкова аудио. И само нашето захранване е 126 метра, отделно от това, което каза Мариан. Това са статистики, които са когато си събирахме техниката и си мислехме, че е толкова. Определено минахме 200 метра XLR и може би повече SDI.
Така, това са малко информация за стримовете от зала България. Имаме първо един локален стрим на 5 мегабита, който навън излиза с 3 различни резолюции. Общо правим 10 мегабита трафик само от зала България и за целия първи ден на рестримера имаме 70 гигабайта. Така, ето тук може да ни видите слайдовете и схемите, ако са ви интересни да ги разгледате по-подробно. Ами за финал, значи, първо много съм щастлив, че мрежовия екип бие всички остане по дължина на кабелите. За сега. Като добавка към видеоекипа на рестримери, т.е. от тия, от които гледаха потребителите, имаше около 500 мегабита вчера трафик, което се превежда горе-долу като 500 гледащи, т.е. 500 човека горе-долу са гледали стримовете вчера. Днес още не сме гледали, защото нямаше кога смисъл. Още пишехме лекцията. Това, което сглобихме като странен контрапшън, понеже се налага да си говорят хората между пулта и камерата, сглобихме един странен контрапшън с пита и бродкастване на аудиотрафик върху мултикаст, върху мрежата, така че да можете да, когато кажат нещо от пулта, да стига нещо до тях и да не трябва да вземем още някакви частоти в радиоефира или да правим нещо друго странно с аудиокабели и навръзвания. Което със сигурност ще публикуваме, защото е доста забавно и защото и въпреки, че май никой друг освен нас не би го ползвал. Така. Ами мисля, че това... освен това, вчера единия ни рестример, на който ни стои сайта, машината е със стар хардвер и изгърмята за половин час работиха странно и по-лошо. Не знам колко се усетило, машината ще я сменим, защото няма как. Не, може би ще я сменим. И така. Добре, имаме ли време за въпроси, Боби? Въпрос към четата? Въпрос по елчаста. Като вземете трите фази, после как балансирате по всяка фаза? Ние нямаме никъде трифазен консуматор, така че просто разфърлихме фазите, както сметнахме, че ще бъдат най-балансирани. Да, но ако си направите мониторинг, ще видите, че няма да е точно равно по трите фази. Ако се загледаш какви машини има, ние сме разпределили машините, така че да паснат почти равно. Ако бяхме включили електромера, щеше да видиш реална статистика. До година. Между другото, ако можеш да ми помогнеш с този мониторинг, ще го графим и него, няма страшно. Други въпроси? Окей, пак да благодарим на момчетата и крокодила и...